Как един строителен проект може да облекчи трафика в центъра на града и да улесни преминаването на Стара планина? Пример за това е обектът обходен път на град Габрово. С него на място се запознаха ученици от 9, 10 и 11 клас на професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия Ангел Попов, град Велико Търново, и училище Отец Паисий, град Габрово. Инженер Деян Георгиев, директор на областно пътно управление Габрово, разказа за европейските инвестиции в транспортната инфраструктура в региона и показа на учениците някои от различните видове пътни възли – Тромпет, Круша, Вилица, Диамант и Детелина. Учениците научиха кои са предимствата и недостатъците на всеки от тях, какви изисквания се спазват при проектиране на пътното пространство при кръстовищата и от кой вид са двата нови пътни възела на град Габрово. За предизвикателствата по време на строителния процес разказа инженер Филип Маринов, представител на строителната фирма, изпълнител на обхода на град Габрово. Новото трасе е с дължина от 23 км и включва тунел, 3 по-малки моста, 2 пътни възела и най-големия стоманобетонен мост у нас с дължина 640 метра и отвор 160 метра над долината на река Синкевица. Учениците посетиха тунела, който е част от обхода на град Габрово, както и двата пътни възела – Чехлевци и Дядо Дянко. Експертите споделиха с младежите, че предстои последният етап от обхода на град Габрово – изграждането на тунела под връх Шипка, който ще осигури връзката между Северна и Южна България.